Изплела съм целият ред стълбове с една наметка. Обърнала съм, изплела съм 3 въздушни. 1, 2, 3, 4, 5 с трите въздушни стават 6 стълба с една наметка и изплитам релефния, който ще ми образува новия ромб на следващия ред. И пак имате 6 стълба с една наметка, един релефен, 6 с една наметка, един релефен. Ето, падат се един над друг. Показвам следващия. Ето, тук сме набрали тези с по една. В следващия имам 5 с една. Релефен стълбик с 2 наметки. Релефен стълб с 2 наметки втори път. Релефен стълб с 2 наметки трети път. Между фигурите 4 стълба с една наметка. Продължавате до края. Завърших реда с 3 релефни и започвам реда с 5. Набрала съм 4 стълба с една наметка и продължавам с 5 стълба с 2 наметки, релефни стълба. 1, 2, 3, 4, 5. Между фигурите в този ред имаме само 2 стълба с една наметка. 1, 2. Така, до края. Приключила съм реда с 5 релефни. Набрала съм си 3 въздушни и съм изплела още 4 стълба. И продължавам с ред, който е само от 3 релефни. 1, 2, 3. Между фигурите имаме 4 стълба с една наметка. 1, 2, 3, 4. Така до края. Завършен е и реда с 3 релефни, между тях по 4 стълба с една наметка. И започвам реда, в който имам само една релефна. Набрала съм си 6 стълба с една наметка и изплитам един стълб релефен. Между фигурите имаме 6 стълба с една наметка. 2, 3, 4, 5, 6. Повтаряме до края. Завършила съм и този ред с един релефен стълбик. И започвам реда, в който се плетат само стълбове с една наметка. Няма да ви го показвам него. Ето, това са две от фигурите. Мисля, че още 2 такива фигури ще са ми, поне на мен, достатъчни, за да направя калъвка за възглавницата си. Благодаря ви за вниманието. В следващото видео ще ви покажа как изработвам периферията на тази калъвка.